Дълго подаване на Амбарга. Дали има нарушение? Не е маркирано такова от Румен Христов. Въпреки че Мартин Станкев се строполи в наказателното поле на Монтана. Споменах ви по-рано, че Николай Цветков през миналия сезон носеше екипа на Локомотив София. Тръгна си след като Локомотив не успя да спечели баража за влизане в първа лига. В крайна сметка много близко бяха футболистите на Фереро Спасов да изместят един от отборите в челото, Царско село, Боте, Враца и Локомотив София, които бяха в течение на двобоя не веднъж. През минали сезон Димитър Георгиев. Мисията за Царско село. В следващия кръг Монтан. Очертава се четвъртият сезон на Локомотив София, далеч от първа лига. Също да бъде много тежък с оглед резултатите в първите два кръга. Цонков. Превзе доста терен Цонков. Сега комбинира с Галин Ташев. Цонков. Цонков. Хубаво видя Сергей Георгиев. Коев с едно докосване търси Петков. Неточно е подаването му. Сергей Георгиев получава. По най-добрия начин. Това позволи на Айтов да открадне топката. Сега Цонков. Търси Сергей Георгиев. Той е много, който Монтана направи. Която не завършва с попадение. Цонков. Хубав пробив на Тодоров. Единствената загуба бе от Монтана тук на стадион Огоста. Подаване към наказателното поле, с което търси Живко Петков. Той надигра във въздуха. Търси дълго подаване в предни позиции централния бранител на Монтана. Там добре позициониран Стефан Цонков с пространство пред себе си. Търси в предни позиции Живко Петков. Не успял в София. Но пък трябва да се отбележи, че това е първи мач като стоя. Града. Монтана оцелява до тук. Ще има ли попадение? Стефан Цонков от гол линията чисти. Ето го най-